Добре дошли в света на Nancy Flowers, мястото, където природата среща дизайна. Създаваме зелени пространства с страст и прецизност. Всяко пано е ръчно изработено с грижа към всеки детайл. Използваме 100% натурален скандинавски мъх и стабилизирани растения, дълготрайни, без поддръжка и изцяло устойчиви. Резултатът е повече от декорация. Това е изживяване, което вдъхновява, успокоява и придава характер на всяко пространство. Ние вярваме, че зеленината не е просто тренд, а необходимост и я правим достъпна и красива. Nancy Flowers. Създай природа в своя интериор. Свърши се с нас още днес.